Здравейте хора към ново видео. В това видео ще ви показа много неща, които трябва да знаете. Аз си мисля. Първо нека да започнем от нормалните неща. Как да се качва YouTube видео. Първо, трябва да влезете в studio.youtube.com. Тогава натискате създаване бутона. Тогава качване на видеоклипове и си избирате видеоклипа. След когато си избрахте видеото, можете да дадете заглавие на него. Аз ще го каза нещо, което не знам. Ето го. Насвакайте. Той е тън. Чува сто коче. Не танцуваш ти. Така. Сега нека да изчезете клавиатура. Можете да го добавите към плейлист, ако искате. Тогава, както аз казах в миналото видео, той препоръчва да го прави не е създаден за деца. Тогава възрастово ограничение, разрешение на стой. Първо платена по реализация. Което не знам какво е това. Променено съдържание. Някои от посочените по-долу описали съдържанието ви. Трябва да изберете кое да се включва. Автоматични глави. Аз за сега не искам. Нещо става с видеоклипа е там. Явно е за AI неща. Не знам дали. Без автоматични глави. Представени места. Автоматично показване на места? Не. Имате автоматични концепции. Той е експеримент, затова внимайте си, мисля. Аз не знам и какво е това, затова го превключа. Имате език на видеоклипа. То много раква за някаква причина. Аз ще го направя български. С този ивент там. Дата на записа. Не знам какво е това, обаче има лиценз. Няма да го пипам, ако искате го правите. Има разрешаване на вграждането. Какво това значи, че то ти разрешава други уебсайтове да ти ползват видеото. А аз не искам, защото е смешно. Публикуване в емисията с абоненти на известиане на абонатите. Аз ще го ставя ключ. Ремиксиране на сортс. То е смешно, обаче аз не го раздеса. Има категория, което аз изобщо не знам. Домашни любимци и животни просто. Коментари и оценки. Сега това са коментарите, аз ги изключвам просто, защото не искам никой да коментира колко смешно е това. Има водещи и най-нови. Съжалявам се, аз съм просто болен, кашля много. Това сортиране по на коментарите и оценките.
Сега да се покажа колко зрители са харесали този видеоклип. Сега, след цялото това, можем напред. Тогава Тони... Хора, просто трябва да се правя пауза на видеото, защото някой се обажда се. Спира се върти. Сега, ако направите напред, има видео елементи, което имате добавяне на странен видеоклип, можете да сложите друг видеоклип на видеоклипа си. То е само за кратки видеоклипове. Има добавяне на субтитри. Аз си мисля, че има и добавяне на финален екран за видеа, които не са кратки. Аз просто ще превключа това, затова аз правя напред. Тук са проверки, само авторски права не бита тук. И сега това е последната част. Можете да го изберете да бъде частен, скрит или публичен. Публичен значи, че всеки може да гледа видеоклипови. Ако е скрит, това значи, че всеки, който разполага с връзката към видеоклипа, може да го гледа. Частен, само вие избраните от вас хора можете да гледате видеоклипа. Можете да го насрочите към дата, за да то да се качи, което аз просто няма да правя. И сега има и това, което можете да прочетете, обаче аз просто ще го превключа. Сега тук можем да го запазим и след цялата тази работа видеоклипа ни е готов. Ето, танцуващо куче. Сега имаме още. Как да отиваме на живо? Можете създаване, тогава стартиране на живо. Следващо ще ви покажа как да правите нов плейлист. Можете да натиснете създаване бутона, тогава нов плейлист. И тогава ви пита за какъв за нов плейлист. Можете да добавите заглавие за него. Аз поне ще сложа смешни неща. Това е всичко за името. Сега описанието. Неща, видеа, което са смесни. Има видимости и ред на сортиране. Можете да го правите публичен или само за вас. Аз ще го правя частен. Има дати на публикуване, което аз просто ще превключа. Следващо има видеоклипове. Изберете с тестуващи видеоклипи, които искате да добавите към плейлистове. Аз ще избера танцуващо куче. Защото това е смешно. Създаване. Да, ако искате да видите танцуващо кучето, аз ще ви го покажа. Вие не можете да го гледате и това е защо аз го показах. Можете в коментарите долу да ви каза, поне да ви разреша да го гледате, ако искате. Тази плейлиста. Да, на това видео аз ще разреша коментари. Следващо, можете нова подкаст емисия, която е само за музика, си мисля. И неща. Сега, това са 3 неща, които трябва да знаеш. Сега, може би,
ще ви покажа най-лесното от всичките, което е как да редактирате видеоклип. Намирате някой видеоклип, може само вашия ви. Тогава натискаш на него и готово. Направо може да го редактираш. Сега следващо ще ви покажа как да ползвате редактора в YouTube. Ето, редактиране. Стартиране. Първо, може да правиш отрязване и изрязване. То ти трябва да махнеш някакви части от видеоклипа. Тогава замъгряване има, което ти дава да замъгряваш неща. Има го и за лица. Обаче това просто не е добре за лица. Има звук, което ви дава да добавите музика с звезда, неща, е така. Просто. Сега нека се върнем редактора, защото аз се изрезах от него. Стартиране. Следващото е финален екран. Кое ти дава финален екран? Следващото е информационни карти. Можете да го добавите така. Можете да добавите видеоклип, плейлист, канал, връзка, което не е разрешено за мен. Аз ще го направя поне към плейлиста ни. Сега, смешни неща. Не, може би аз просто няма да го правя. Да, забравих да му направя частен. Аз ще направя видеоклип. Емоцията. И ще правя текст на анонса. Това е текста, който ще пише на това. Аз ще го правя. Другият ни видео. Не на видео. Видео. Не, моля, мамо. Какво? Не, моля. После. Добре, сега когато направихте е това, пише други ни видеоклип там. Аз ще направя нова карта. Това път за канала ни. Аз не знам кой е канал. Може би нашия ни. Дитко. Не, той е. Само да отида нагоре. Нов канал. За някаква причина него. За някаква причина него няма. Я само тия неща, което... Добре, сега това са картите. Сега може запазване. Сега запазиш. Сега мога да се редактира. Долу има части на видеоклипа, което просто не може скромно надолу се да ви показва. Сега, с някаква причина това видео няма да хората не го показва. Няма авторски права. Сега следващо има монетизиране, печелене. Функциите за възможност за приходи на региони.
Не си избрахме местоположението си, мисля. Тук трябва USD. Мисля, че има общност, да. Можете да правите общност на канала ви. Основни. Много коментари за канала ви. Филтъри. Има блокиране на връзки. Сега има разширени настройки, доста функции. Не можем да правим това. Сега с препоръчвам да правите стандартни настройки към описанието. Поне да го правите към нещо. Сега трябва да изберете държава на канала ви. Аз много високо препоръчвам да го правите където вие живеете. За нас ние живеем в България. Ключови думи има. И това е всичко. Това е всичко, което трябва да знаеш. Обаче, ако опитаме да отидем на живо... чакай аз... Нищо. Не, чакай да се върна. Явно едно последно нещо. Можете да отидете към профил ви от вашия канал. Това може би го знаете, но... Имаме само едно видео за някаква причина. Няма го второто. Обаче това е всичко, за да аз да ви покажа. За последно, мисля, че ще сменя този нов канал. Не, може би няма. Ами сега ще се видим част 4. За още типове и трикове, които може би не знаете. Чао!